Много хубаво стриже, много макет как подскача. Мощно снима колко щеш. Браво! Много хубаво ливал има. Супер е тука, как? Това е 39-та година, цар Фердинанд отчуждава тук нивите и прави летището на държавна самолетна фабрика и почват да сглобяват самолетите, като изтекал По две? забраната от Нойския договор. По две тук ли се правеше? Не, то Лас 7 там, Лас 8. Чакай, то по две сещам се. Те потата тия двуплощници. Да, да. Ама нали са ни забранили там Първата световна война 18-та година да развиваме самолетостроение и 20 години 39-та изтичат забраната и той тогава прави самолет. На моя дядо брат му в Долна Митрополия и по две е карал, но такъв се очудали ти. Те в началото да. Но то 49-та... Те първите лазови ги сглобяват в това, край София, това, кажи го бе. Лесново да ни е някъде? Не бе, това... Вече ми е изпъкнал главата. Той сега летище беше военно. Божурище, да. Божурище. Първите 5-6 самолета ги сглавят там и тук ги преместват после. Кажи където бягат с резачките. И тук са направени над 200 самолета серийно. Моят дядо не е ходил на фронта, ами е бил дърводелец и го евакуирали и е правил витлата. Само че пистата е била надолу, тук към корпусите. Тя баща ми разправи. И после Балканчета. И после то дето... Не, 54-та година паруснаци се напребават. Те правят много хубав самолет, обаче с чешки мотор, той е Лас 8-цата и понеже руснаци се натиснали да взимат един руски мотор и той е бил тежък. Това ще е филмче хеликоптер с история на самолетостроенето в България. Да. И 54-та година руснаци рекли, трябва България да се развива самолетостроение и ни удрят кранчето и това. Иначе сме имали много хубави самолети тогава 54-та. Няма, това не е 700.